Stягам багажа и дим да ме няма. Ей, немето се криза с време. Дим, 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 да ме няма. Дим, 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 да ме няма. Дим, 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 да ме няма. Дим, да ме няма. И косовка бе. Летя с колата, нататък, нататък, без края летя. Ай по-бързо, бе! Какво става, бе? Ще я паля, бе. Чая да се обадя на един приятел. Ало? Какво правиш, бе? Абе, ще дойш ли ма дръпнеш, че закъсах тук с колата? Не ме занимай с глупости, бе. Нямам време. Ху. Оф, не става. Що не се обадиш на един? Добре. Баш майсторите са тук на линия. Не гледай само в парче. Ако питаш мен, бате баш миния. Абе, да не би проблема да е... Проблема е там, че джама е постоянно замъглен. Оф. Просто не, баце. Няма да стане. Трябва да оставим с друг път на момчета. Оставам, ама ми се заминава. Господин Николай Петров, може ли сега? За слава не ми се занимава. Какво му е на Николай? Да не биде другирам. Ево прическа, какво правило щеска? И какво правим сега? Домашно порно. Вика шотове, брато, аз ще вика маски. Ники, много те обичам. Оф, аз... Аз пък. Аз пък. Обичам да пуша, да пия и да ям. Абе вие, какво си говорите? Ня си ходите. Ако искате да гледате още яки клипове, посетете нашия втори профил Gangster Vlog, където ще видите изразни кадри от наши клипове и още много яки неща.